Здравейте на всички, които ме гледате и на всички, които няма ме гледате. Аз съм VG Snow, само че в Minecraft се пише Smash. Това ми е първото видео и тук с мен е... The Dropper 2. Да, играем The Dropper 2. Това е Дидо 1929. 1929! И натискаме бутона. Това не е това. What? Какво правиш? Натиснах грешно. Виж, покажи динозавъра отзад. Къде е динозавър? Ето, чакайте, стойте. И ти никога не си играл Какъв The е Dropper. топ? Да, никога не съм играл The Dropper. И така станеш никъс на майната. Той. И много ще лаги, когато стигнем до левел 3. Не е. И... Това ще паузираш ли крепа докато не мисля? Добре. Какво правим сега? Паузирай клипа, бе. Какво трябва да правим сега? Паузирай клипа първо. Какво? Паузирай клипа. What the fuck, какво стана? Мен ме изхвърли. Така бе. Изхвърли ме от сервера. Така става и понякога и с блок. Сега трябва... ето. Джойнах. Казвай ето. Кажи. Аре, бързо, кажи ето. Къде си? Почва да снимаш, бета. Аз снимам. Добре. Почваме. Rainbow. Натискай го. И... Аре бе. Чакай. Да бе. Това го много мразя. Пак какво трябва? Джум. Чакай да излезем от... Ладно. Аре, това сега. Трябва да сме на жълтото. Аре, почвам. Ти сега ще го... аз го направих. Ако разбереш от английски, ще разбереш. Демек, Дио, ти трябва да си на жълтото? Да, аз седих на жълтото и да не мърда. Добре, аз не мърдам. Натисна ли го, бе? Трябва да натиснеш бутона. Майка ти ме. Ето. Да станеш на жълтото, не мърда. Не мърдам. Дай. Направи. Фак! Защо мърда? Защо мръдна? Добре, няма мърдам. След даже не трябва да мърдаш. Щом минеш първото, значи ще го направя, стига да не мърдаш. Добре, не мърдам. Добре. Yes! Айде, аз декня матърът. Тиска сега синьото. Айде, левел 2 и Сенгард. Какво става? Стана, бе, айде. Падаме! Не мърдай, бе! Фак, мръднах се! Про. Така. Не е червения бутон. Ето тук. Once the button push it, you will have back a second. Стави в центъра. Find a way to raise the button. The button, the level. Ей натам. Къде тръгна? Правильно. Какво? Ау! Не знам какво става. Молте! Хо, професионалист. Айде, сега снимаме. Стой малко. След това левел 3 Нео, където най-лади човек. Те сигурно въобще няма те пусна. Вчера си изтеглих да дропат, за да го играем бати, нали? На Нео въобще даже не знам. Върнах се. Аре бе, къде си? Идвай. Чакай бе. Левел 3. Левел 3 Нео. Така, тук може да забие. Ако забие, ще паузираш клипа. Добре, айде. Паузира ли клипа? Дизо. Не мога да отида. Натисни F9. Това е за паузиране на клипа. Знам. Добре, хора. След малко се връщаме. Леки фейлове и след малко се връщаме. Леки фейл. Аре. Така, хора, върнахме се. Нео. Ето.
зарежда. Колко яко. Майко! Не умрях. Айде. Добре, аз не мога да отида пак. Добре, защо не ме разпалва, бе? Натискам си разпалвам, то се връща се. Сървър бъгна. Сети съм! Ами, бе. Сега какво трябва да правим? Пръстим главата, бе. Така, нали? Не. Ау. Айде. Това е на място някъде и трябва да се мъртви. Ще го върна тъпкана. Ох. И едно бокче се появи изведнъж. Ти умря. Беше обречен на падане от мене. Ау, ще спак. Ах. Ау. Дейви, Да. благодаря ти, направи някой като ти ме бухна. Ими да. Аз оживях. Добре, че аз съм прав. Да, бе. Ти ще речи, които сме, братче. Да, бе. Да, ще ти дам и съвет. Добре. Кажи. Нали ме видя ти къде ме бутна? Не. Нали видя ти къде ме бутна? Е тука. Май. Отиди на мястото, където ти ме бутна и давай само от там, където виждаш, че няма гловците. Добре. Не те разбрах, майде. Ще не разбрам. Добре. Ау. Не. За малко ли сме го направиш? Боже. Ти най-накрая ли отиде? Не, има едно тук, къде ключи на хуй. Ще го скриншотнем, Направи го, аз съм Господ. Чакай, ще го скриншотнем. Готово, скриншотнем. Така хареса? Долу, на вълната. Здрасти. Не, аз спи, бе. Що лефна, бе? Не са лефнал, пак ми свърли. Защо чупиш? Аре, идва, е тук, за тебе. То се обрязва с голфа. Айде. Най-сетни минахме. Хора стават там. Огреденото семейство. 4. Айде, бе. Левел 4. Symbols. Кое ще бе? Пак ще трябва да чакаме, защото ще лади. Тъпи нива. Хора, връщаме се с малко. Да, сега се връщаме. Ето, любимото ми ниво. Добре, значи не се връщаме. Аре, идвай. Тук съм. Съжалявам, хора, на братовчетка ми само тя е по-малка и не разбира и... Да. Първото е той, така беше, после това е, не знам. Добре, Дидо, това е гадно. Да, както каза, не. Кое беше? Я да забравя кое беше. Да, добре. Да, хора, така братовчетка ми е тук, извинявам се. Това е. Са е това тук. Да, пак се извинявам. Къде ти? На кое са? Долното ли? Мерси. Са е това тук. Кое? Ще умра да ти покажа. What the? Вау, видях нещо странно. Добре. Къде е бутон? Къде е Enter? Е това. Не можах. Е това. Кое е? Вау. Сега го натискай, не натискай бутона. Опс. Излезнах. Чакай, извинете, какво? Добре, извинете, викат ме. Айде, Дидо. Та хора... Добре, стига толкова. Последен път. Сега казвам, това е първата част на The Dropper 2. Да, това е. И ще има нова и чао.